Пеца, как можа да позволиш това да се случи? Да, ти си виновна. Не вярвам. Единственото ми внуче. Как можа? И вие имате вина. Защо не дадохте пари за детето? Ако бяхте дали, нямаше да просим. Но ли сте богати? Накрай. Стига толкова. Стига сме се измъчвали. Спирам. Забравям за Тумангес. Забравям всичко. Край. Вече няма такова име Пеца. Казвам се Айсел. Ти си побъркана. Ти си поудяла. Не познавам, ще си намеря нов мъж. Пеца, Ще ти си си имам дете. поудяла. Син, дете. Край. Аз съм вече Айсел. Ще ми е гладно. Нищо. Ще намеря едно мъженце богато. Забравям Тумангес. Край! Край! Дили-дили-бом, закрой глаза скорее. Кто... Amor.